Оди бе да играме с другари. Идемо да жонглираш. Саки бе. Айде бе. Лука, айде. Буйца видео. Айде да видим Кирил как жонглира. Де Лука ти серам? Абе мъчо. Ей, какво? Айде. Айде, жонглири. Я тай тук е Кирил, Томи, Кирил, кажи здраво. Кирил бе. Лука. Яме. Кирил, кажи здраво. Здраво, бро. Он е Виктор. Ютубърче. Он е Димитър. Кирил. Томи! Давид. Ще се плаши топка да не му гапна кучинта. Беременна е издава бебе и му корема, да. Шелука само зна да говоря лошо. И я ga палито ще го шет в кучето ми сега. И аз купам топка ти вика. Томи ти вика да ти купа топка. Маля, какво си лютко? А как ги снима колко е възна Виктор? А за едната ръка. За едната ръка? Да, бе, чуйде. Маля, какво си? Кажи здраво. На YouTube те снима. Едва и возиш, хайде. Кой маленко тук? Абай, защо ти правим? Що ти правим, Томи? Я, Томи, имам маче. Не иде ютубера пато. Мече. Ай, ютубер Йон стана. Много дебела глава. Аз да бе, типа е в моят точок. Виктор Рубровалиев. Томи точок. На Димитър точок. Кирил точок. Бъркнеш ли? Ама аз казах връх малко. Another vegetables. Ням. Кирва мини беар. Мини беар Томи. Мини бер, Томи. Мини беар. Та се вика това. Еве га Маша. Снимайте, мама, покажеш. Избриши всичко. Аба Маша го покажах. Избриши всичко. Аба Маша го покажах. Защо? Аба Маша! Аз съм снимах. Не, пущи го на YouTube. Смей пущи на YouTube да видиш. Оти. Аба Маша го снимах. Баба го покажа. Я те го снимам. А устоверено ми е видеото. Изга се от мен. Киро, джипи нойста се ми покажила. Ама вече. Дай ми се покажа, Давид. Постави чопа. Не снимах. Това ли не е като трета? Кой бе тай? Бе, Давид! Ама вече денс. Чао на сите.